Мили приятели, здравейте! За мен е изключително удоволствие да бъда тук за втора поредна година. Изключително съм щастлив, защото виждам много познати лица и съм щастлив за това, че виждам и много непознати лица. Което означава, че този фестивал започва да има история. Има хора, които имат спомени, които ще предадат това, което миналата година се е случвало на тези, които ще дойдат сега за пръв път. А сега бих искал да дам думата на човека, който преди 2 години на една среща, може би 3 години, есента, всъщност на 2009 година, ми каза: много ми харесва вашата идея за младежки фестивал, обаче не ми харесва това, че ми говорите за това 20 човека да участват в този фестивал. Аз искам 200 човека да участват в този фестивал, иначе не можете да го правите в моя град. И ние казахме: добре, тогава ще направим каквото можем. И това е господин Румен Видов, човек, който отвори вратата и всъщност заради него The Bridge стана възможен миналата и тази година. Господин Видов. Благодаря. Аз смятам, че град Видин заслужава внимание на 200 човека, като знаете, че това е последната столица на Второто българско царство и тук съвсем близо до вас е живял последния български цар от Второто българско царство. Така че вие се намирате в много знаков град, на много знаково място и ви благодаря за това, че проявихте интерес. И така, приветствам ви с добре дошли в старопрестолния град Видин. Нека останат незабравими дните, в които вие ще бъдете тук. Нека не ви се вмесва никой във вашата работа, за да не се развали хубавото настроение. Ние ще се грижим обаче дистанционно отвън за вас, да ви бъде комфортно, сигурно, спокойно вашето пребиваване в нашия град и ви желая на добър час. Well, I'm gonna tell you of my life, of all the distances I've sailed, and all the shores I've left behind, and through the battles and the storms, there was one lesson that I learned. Миналата година аз бях упрекван, че на моя рожден ден, 17 юли, което е утре, съм си организирал празничен концерт. Тази година упрекнахме нея, че на нейния рожден ден, който е днес, е организирала тържествено откриване. Неделя, заповядай при нас. Неделя, която води танците. И сега Неделя няма да говори, тя не знае за това. Аз ще танцува на ето тази музика, която специално сме предвидели за нея и тя ще покаже това, което ще прави. Не, няма точно това да правите, но покажи какво можеш и много те обичаме. Честит рожден ден, Неделя! Честит рожден ден, Неделя! Неделя, ние много те обичаме
И ти си едно от най-големите съкровища, които се е случило на този фестивал. Айде, подаръци си отидох, той е за мене. Дайте ми го. Неделя. Супер! Добре, искам да поканя тук при мен един човек, който тази година за пръв път има такава работилница. И това е работилницата по брейк. Брейк танци. Моля! Да ви чуем! Пушита! От приказки нямаше нужда. Също така, миналата година беше написана една много силна песен. И искрено се надявам тази година дали се налага да я повтарям. И тя беше One mosquito. One mosquito, two mosquitoes, three mosquitoes, four mosquitoes, kill them all. Kill them all. One mosquito, two mosquitoes, three mosquitoes, four mosquitoes, kill them all. Kill them all. Но добрата новина е, че тази година няма толкова комари, колкото имаше миналата година. Never walk alone, never walk alone with him. Never walk alone, never walk alone.